по ядрена физика в Института за ядрени изследвания и ядрена енергетика на Академията на науките, доктор на физическите науки и е член на управителния съвет на БАН. Основните научни изследвания са в областта на теоретичната ядрена физика и по-специално в областите структура на атомното ядро и ядрени реакции. Марин и Севдалин бяха не само много добри приятели, но и много добри колеги, свързани от общия им интерес към компютърната техника и изчислителната математика. Давам думата на професор Димитрова. Аз искам първо да се обърна към семейството на Марина. Ние не сме се срещали, но аз ви познавам от него, от многото разговори, които сме имали с него за вас. Той винаги е говорил с много любов, много грижа, много топлота за семейството си. Приемете моите искрени съболезнования. Аз не си спомням кога точно и как съм се запознала с Марин, но съм сигурна, че било още в първите дни, когато съм постъпила в института като аспирантка, защото целият ми професионален живот е свързан с него. Той е там. Аз изпомням, че с него за пръв път отворихме компютър в нашата лаборатория. Той ми даде първия редактор за компютър. С него съм писала първата си статия на компютър. Той ми разпечата първата статия, в която участвах и която пратихме преди много години. Ние никога не сме работили по една и съща тема, заедно никога не сме работили, но винаги сме знаели кой с какво се занимава и какви проблеми решава в момента. Това, което ще ви представя сега, аз съм го обсъждала много пъти с Марин. Разказвала съм му за идеята дори преди да започна да се занимавам с тях. Това е един метод, който се нарича Density Matrix Normalization Group метод. С тази разлика, че там критерия за отсяване на състоянията е свързан с матрицата на плътността на нивата. Този същия метод съм се опитвала да го прилагам за модела на Хайзенберг. Пак в физика на твърдото тяло се използва много често. Не можах да намеря ентусиасти, които бих искали да го приложат и развият по-нататък, но човек не бива да губи надежда.